Беркай Вели, Сала Юзлем Юнемли, Емрах Агдуман, Суде Дугар, Кейко Белир Иарар, Гунджа Якут, Есенгюл Айпек, Чаала Чукурова и други. Музика Волкан Ак Мехмет и Нанч Шанвер Меджик Пост. Оператори Серкан Ерзин, Юзгюр Джихан Явус, Мустафа Екмекчи. Не ме оставяй! Села, ще учиш, дъще. Няма да позволя да те тъпчат като мен. Една жертва в семейството стига. Мехмед, здравей! Как си? Добре съм. Добре съм, а ти? И аз така. Имам нужда от помощ. Може ли да те помоля за нещо? Казвай. Лично е. После ще ти обясня. Аха, ясно. Добре, разбира се. Разчитай на мен. Благодаря. До чуване. Да, Емре. Тръгнах, идвам. Да, знам къде е. До чуване. Благодаря ви за всичко. Сала, помисли още веднъж. Става дума за бъдещето ти. После ще съжаляваш, но ще бъде късно. Стигнала си до тук. Не се отказвай от мечтите си. Не го прави. Ти ще станеш прекрасен адвокат. Не мога да тръгна. Не мога да решавам сама какво да правя. Джансу, слушай внимателно.
Отвори си хубаво ушите. Тази Зейнеп ще кажеш, че е много привлекателна. Правила се е на наивна, заблудила ви е, видяла Емре, влюбила се и решила да се омъжи за него. Добре, ще повярват ли на тази история? Имаме ли друг избор? Ти какво предлагаш? Сама даде момчето на онази. Как очакваш да се измъкнем от положението? Мамо, няма да мога. Какво означава това? Казвам, че... Можеш, Джансу. Сама си виновна. Ще го направиш. Няма да стоиш и да гледаш как мечтите ми отиват на вятъра. Разбра ли? Ще им кажеш каквото трябва. Или кълна се. Ще умра. Какво говориш? Това ли искаш? Да ме убиеш ли искаш? Не, да пази Бог. Стига глупости. Тогава ще ме слушаш. Ще хвърлиш вината върху Зейнеп и ще се измъкнеш чиста. Иначе няма да ти простя. Ама никога. Добре, разбрах. Ще направя каквото искаш. Мехмед, О, Емре, здравей. здравей. Всичко е готово. Благодаря, изглежда страхотно. Чакаш специален гост. Реших да се постарая. Супер. Къде си? Добре, идвам. Здравей. Добре дошла. Добре заварила. Любов моя. Есма, какви ги вършиш? Като че ли не познаваш татко? Ще види, че ме няма и ще се развика на мама. Стана на неговото. Пък и господин Търк си тръгна. Мисли за себе си. Ако беше казала истината, нищо от това нямаше да стане. Сала, не те разбирам. Господин Търк искаше да ти помогне, да те спаси. Защо не го послуша? Ако такъв човек дойде и ми подаде ръка, веднага ще си тръгна от тук. Така да и човекът е сериозен мъж. Ох, Есма! Аз какво казвам, ти за какво мислиш? Мамо? Мамо? Къде си? Мамо? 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 Мамо, събуди се! Мамо, отвори очи! Хайде, събуди се! Какво ти е? Събуди се! Мелек? Отвори очи, моля те! Събуди се! Не ме оставяй! Събуди се, мамо! Точно така, разбира се. Децата ще си оближат пръстите. Жива да си, Фатма. Прочела си мислите ми. Благодаря. Много благодаря. Да ви е сладко. Арзу, говори ли се син? Как е? По-добре ли е? Не съм звъняла. Защо питаш? Не знам. Това с кръвното ми се стори странно.
Есин не би пропуснала такава вечеря, повярвай ми. Значи, наистина е болна. Какво друго може да е? Нямам представа, но имам лошо предчувствие. Мислех, че тази тема е приключена. Да, но... Знам ли да ще... Дано не съм права. Всъщност, ще ви кажа нещо, но да си остане между нас. Само мама знае. Приехаме в юридическия факултет. Разбрахме се с господин Джелял. Сватба няма да има. Другото ще ви каже Вейсел. Още веднъж извинявайте. Всичко хубаво. Тук благодарим с подарък. Беше на баба ми. Ще ви пази от злини. Теб не те опази от онези хора. Но се появихте вие. Спасихте ме. Може амулетът да ви е извикал, кой знае. Сала е умно момиче. Преди да дойдете си поговорихме. Браво! Приели са я в университета. Помощ! Не. Никой не ме принуждава за нищо. Хайде, Сала. Кажи истината. Това е последният ти шанс. Не се бой. Никой не може да те принуди да се омъжиш. Помощ! Има ли някой? Помогнете! Господин Търък! Какво е станало? Майката на Сала! Какво с нея? Жената умира бързо. Тук е много хубаво. Не колкото теб. Ето и специалитетът ни. Невероятно. Не си забравил любимите ми. Не съм. Оставям ги тук да ви е сладко. Защо се смееш? Не мога да повярвам. Всичко се развива толкова бързо. Оплакваш ли се? Не. Напротив, много се радвам. Най-вече днес. Защо днес? Не знаех как ще реагираш на писмото. Вече съм сигурна в теб. В чувствата, в добрите ти намерения. Това писмо... Аз... Разбираш ме, нали? Ако не го бях написала, ако бях скрила от теб, щях да се чувствам ужасно.
Сега знаеш всичко. И въпреки това си с мен. Доказа, че ме обичаш. Много съм щастлива. Плачеш. Разчувствах се. Толкова си хубава. Не искам да се отделям от теб. Аз също. Да, син. Арзу, притеснявам се. Реших да звънна. Не се сърдиш, че отложих вечерята, нали? Скъпа, защо да се сърдя? Случва се. Важното е ти да си... Добре, как се чувстваш? Много съм отпаднала. Не мога да стана от леглото. И Ведат го няма. Ако не е Джансу, няма кой да ме гледа. Джансу ли? Емре отиде на среща с нея. В кафенето на Сехер вече трябва да са там. Да, точно така, но преди да излезе, детето много ми помогна. Ако искаш, ще кажа на Емре да не се бавят, да се приберат рано. Не ги притеснявай. Ведат ще си дойде след малко. Звъннах, за да се извиня. Няма за какво е, син. Оздравявай. Скоро ще се съберем. Дай Боже, скъпа. Хайде, дочуване. Това момиче си търси белята. Какво става? Как какво? Натресени онази на главите и няма оттърване. Къде е Емре в момента, знаеш ли? Насреща с твоята Зейнеп. Какво? Ами да, нещата излязоха от контрол. Трябва да направим нещо веднага. Мамо, аз съм виновна за всичко. Не ме оставяй, моля те. Не ме оставяй, моля те. Мамо, не си тръгвай. Села, не плачи, Мелек, ще се оправи. Ще се оправи. Не ме оставяй, мамо. Хайде, всичко хубаво. Къде е така, Зетко? Ела да изпием по едно кафе и тогава. Ами, добре. Така. Сала! Мелек! С Бекир съм, направете кафе. Сала, казах! Сала! Стига си викал, няма ги. Нали се сещате за онзи мъж, който купи парцела? Тръгнаха с него. Стерък ли? Къде отидоха? В болницата Мелек припаднала. Какво? Джансу, разбрали дъще? Да, мамо. Край. Повече никакви грешки. Ако пак оплескаш нещата, не ми се мяркай пред очите, чули? Стига, мамо. Извиних се 100 пъти. Не се извинявай. Върви и действай. Ако пак сгрешиш, не смей да се връщаш. Хайде. Добре. Ще оправя нещата. Не се тревожи. Стой, чакай малко. Облечи се като хората. Добре, мамо.
Имате ли нужда от нещо? Благодаря, Мехмед. Сега е моментът. А за какво? Ще видиш. Може ли един танц? С удоволствие. Something in your eyes, a look that I don't know. An empty feeling fills my life. You didn't recognize, now part of us has died. I'm breaking down, watching you leave. I can't drown out the sound. It echoes constantly. I'm breaking down. I can't move on 'cause I know this feeling won't let go. Ето ме. Върнах се. Помогни ми. Краката вече не ме държат. Цял ден обикалям. Какво има? Нищо, върши си работата. Как така нищо? Цял ден ми пилиш на главата. Чакаме гости. Изкупих магазините. Няма да имаме гости. Защо? Как така? Вадя ти думите с ченгел. Защо няма да дойдат? Кажи ми. Ами защото така ведат. Отложих вечерята и толкова. Ти и без това не искаше. Радвай се. Боже мой. Стига вече, стига. Джансу, защо не звъниш? Умирам от любопитство. Вървя, мамо, вървя към кафенето. Добре. Момиче, не се връщай преди да оправиш нещата. Ало? Мамо! Мамо! Боже! You say you wonder why I tried. The 3-1 reason is all that got me by. I shared an entity. Измори ли се? Не. Но ако искаш, ще седнем. Не. Бих танцувал с теб часове наред. Watching you leave, I can't drown out the sound. It echoes constantly. I'm breaking down. Стига, не плачи. Тя ще се оправи. Отхвърли ме? Как така? Какво правиш, Търък? Какви ги вършиш? Да, моля. Какво става? Защо не вдигаш телефона? Заед съм, Мелтем. И кога ще се Не освободиш? знам. Добре. Просто исках да те чуя. Ти си моят годеник, липсваш ми. Надявам се и аз на теб. В момента не мога да говоря. Ще ти звънна после.
С Търък ли говореше? Наред ли е всичко? Какво каза? Да, няма проблем. Подписали. Домъчнял му за мен, за това звънна. Кръвното й беше много високо. Причината вероятно е силен стрес. Дойде в съзнание, по-добре е. Ще я преместим в стаята. Слава Богу. Слава Богу. Довели сте я на време. Можело е да получи мозъчен кръвоизлив. И то фатален. За сега е това, извинете. Страшното мина. Усмихни се, майка ти е добре. Не знам как да ви благодаря. Ако не бяхте вие, едва ли щеше да оживее милата ми майчица. Не мисли за това. Мамо! Мамо! Радвам се, че вечерята се отложи. Не разбрах. Вечерята у вас. Ако се беше състояла, нямаше да останем насаме. Вечеря? Да? Майка ти ни покани на вечеря. Искам да се видя с родителите ти, но предпочитам да съм само с теб. Джансу? Джансу ли? Да бях умряла, че да не ти преча. Не говори така, мамо. Исках да те взема и да избягаме в Анкара. Припаднах, докато стягах багажа. Вече за нищо не ставам. Стига, стига. Не плачи, моля те. Чули? Добре си. До мен си. Пак сме заедно, мамо. Благодарение на господин Търък. Той е прекрасен човек. Бог ни го прати. Милата ми майчица. Емре, писмото, което ти написах, Какво за него? не си го прочел, нали? Добре, хванаме. Щях да ти кажа. Тък му да го отворя и Леля ме извика. Когато се върнах в стаята, писмото го нямаше. Знаех си. Какво значение има? Нали сме сами? Кажи ми каквото искаш сега. Какво пишеше в писмото? От мен ли се притесняваш? Значи, все още не знаеш, така ли? Какво не знам? Ето къде сте. Играта свърши.
Вече сте добре. Благодаря, господин Търък, благодаря. Сала ми каза, довели сте ме в болницата. Бог да ви поживи. Не ми благодарете. Видях как ви тормозят. Вие не го заслужавате. Готов съм да направя каквото трябва за вас и Сала. Отведи детето ми от тук. Нека учи. Нека стане адвокат. Нека не живее като мен. Спаси Сала. Какво става? Ти коя си? Какво искаш? Дойдох да те спася от голяма беда, Емре. Не разбирам каква беда. Няма да позволя този цирк да продължи. Що за глупости? Джансу? Познаваш ли това момиче? Емре, всичко това е една голяма лъжа. Тази тук не е Джансу. Истинската Джансу Атеш съм аз. Моля? Какво означава това, Джансу? Джансу? Тя не е Джансу, не разбираш ли? Джансу съм аз. Емре, виж, Не си прави труда. Разбрахме, що за стока си. Емре, няма да позволя да продължи да те лъже. Джансу? Или която и да си. Кажи ми, какво става? Тя е лъжкиня, не разбираш ли? не, в онова писмо аз... Лъжете от самото начало, кълна се. И то заради пари. Вярно ли е? Защо мълчиш? Говори! Говори! Казвай! Стой! Чакай! Емре, остави я, прави път. Добре е, че се сети Емре от малък обожава мънта. Нека хапне, нека. Правя ги в негова чест. Не е ял отдавна, ще се радва момчето. Ще се радва и то много. Този път и тестото е по-хубаво. Замесила си голямо количество, Фатма плънката няма да стигне. Ще направя. И Дженгис искаше да сготви мънта. Добре стана. Всички ще са доволни, чудесно. Жалко, че Търък го няма. Забравих да ти кажа. Прибира се днес, ще си дойде за вечеря. Хубаво, хубаво. Много се забави. Какво да прави? Наложило се. Неговата работа не свършва. Върши всичко сам. Държи нещата под контрол. Такъв си е. Търък е работохолик. Дай Боже да срещне добро момиче. Амин, како? Амин. И аз се моля за това. Какво става с Емре? Нищо не казва. Срещнал се с Джансу, харесал я. Не сме я виждали от малка. Каква е, що е, как живее. Не знаем нищо. Честно казано, не съм спокойна. И мен ме гложди нещо. Стой, къде тръгна? Стой! Чакай! По дяволите! Остави я! Казах ти, че е лъжкиня. Ще ти обясня всичко.
Сигурна съм, че ще се отвратиш от нея. Нищо не разбирам. Знам, трудно е да повярваш, но това е истината. Зейнеп е най-обикновена използвачка. Ела да седнем. Ще ти разкажа, що за човек е това момиче. Хайде. Как е, мама? Добре, добре. Но се тревожи за теб. И справо. Ако останеш тук, животът ти ще бъде много труден. Обещах на майка ти. Какво? Ще те отведа в Анкара. Ще ти помогна да си изучиш. Не мога. Не мога да я оставя сама. Сала, чуй ме. Вие ме чуете, господин Тарък. Ако замина, татко ще превърне живота й в ад. Не мога да замина и да я оставя. Бъди спокойна. Тя е силна жена. Може да се справи сама. И тя иска да заминеш. Ако останеш тук, няма да имаш бъдеще. А това не е от полза за никого. Господин Тарък, нашият живот не прилича на вашия. Може би съм се залъгвала с детската си мечта. Искала съм невъзможното. Но моето място е тук. Длъжна съм да се примиря със съдбата. Да, Асла. Браво, Зейнеп! Забрави ли приятелката си? Чаках да се обадиш. Нищо. Кажи, какво става с Емре? Все едно. Ти къде си? Пристигна ли? Да, вървя към факултета. Но държа да чуя романтичната история. Хайде, разкажи ми за Емре. Или не дей. Не по телефона. Ще дойда у вас и ще поговорим. Асла, чувствам се ужасно. Зейнеп, плачеш ли? Всичко свърши. Край свърши. Не, чакай. Успокой се, не плачи. Няма да се бавя. Излъгала те, за да останеш с нея. Но ето, истината се разбра и тя избяга. Млъкни, не искам да те слушам. Емре, това е... Стига, Джансу! Нито дума повече. Емре! Чакай, стой! Емре! Хубавото ми момиче, моето слънце. Мамо, Говори ли с господин Тарък? Бог да го поживи. Хайде, какво чакаш? Върви. как да замина и да те оставя сама? Дъще, Не мога, мамо. Не искай това от мен. дъще, моля те. Стига с този инат. Това е твоето спасение. Разбираш ли? Мамо, Не ме прекъсвай, чуй ме. Години наред живея като скот. И защо? За да не страдаш като мен, да не повтаряш моята грешка. Ще се махнеш от тук. Ще учиш. Ще изковеш съдбата си сама. как да замина и да те оставя в ръцете на татко?
Той няма да те остави на мира. Не мога да ти го причиня. Ще ми бъде по-тежко, ако останеш. Няма да имам причина да живея, Сала. Но Никакво но. Послушай ме. Замини час по-скоро. После ще е много късно. добре, ще замина. Но и ти ще дойдеш. Не, аз съм болна. Ако дойда, само ще ти преча. Бягай и спасявай се. После ще видим. Послушай ме, дъще. Добре, но обещай. Когато се оправиш, ще дойдеш при мен. Добре, ще дойда. Обещаваш ли? Да. Мамо. Хайде, хайде, побързай, върви. Този търък много ме дразни. Само мъти главата на Сала. Дадох ти щерката, вече никой не може да ти я вземе. Бъди спокоен. Сала, връщам се в Анкара. Трябва да уредя някои неща. Подготви документите за университета. Когато приключа, ще дойда да те взема. Този какво търси тук? Не се притеснявай, той е докарал Мелек в болницата. Всичко хубаво, Сала. Благодаря. Не издържам. Ще звънна. Джансу, какво стана? Разбрахте ли се с момчето? Планът се провали, мамо. Провали се. Как така? Емре не ти ли повярва? Казах му, че Зейнеп е лъжкиня, че се е представила за мен нарочно, а той, представяш ли си, развика ми се и си тръгна. Какво? Не се получи. Емре хукна след нея, мамо. Не, няма да вдигаме бялото знаме. Ще помисля. Сигурно ще се прибере вкъщи. Тичай след него. Мамо, човекът е бесен, не е на себе си. Защо да ходя там? Прави каквото ти казвам. Не се мутай. Тръгвам веднага. Ще се видим там, чули? Хайде, затварям. Чудя се, как е харесал Джансу? И аз не очаквах. Я кажи, дали да не му звънна? Или не е по-добре да не го безпокоя? Защо ще го безпокоиш? Хайде, обади се. Добре, добре. Ролите озвучиха артистите Христина Ибришимова, Ани Василева, Ася Братанова, Георги Георгиев Гого, Христо Озунов, Николай Николов. Преводач Даниела Трифонова. Тон режисьор Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.